Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Новата среща. Днес ние ще посрещнем в студиото на Българска християнска телевизия един интересен гост, или по-скоро гостенка, която ще сподели интересни неща от своя живот и творчество, защото тя е един добър художник, който отразява през призмата на своя светоглед, част от живота, част от своята вяра, част от този свят, пресъздавайки го в интересни картини, които радват много хора, както в България, така и в чужбина. Останете с нас, ще бъде интересен разговор. Днес в студиото на Българска християнска телевизия в предаването Новата среща е на гости Любов Желев. Добре дошла. Една дама, която от дълги години живее в Швейцария и носи в душата си, в живота си вярата в Бог и в Божия син Господ с Христос. И заедно с това ти си творец, показваш на хората, че Бог не е само предмет на твоята вяра, но той е и източник на твоето творчество, творческото начало. Знаем, че той е творец, създател на най-големите красоти в Вселената и ти съумяваш да извадиш от себе си она е красота на неговото богатство, което той по принцип дава към хората. И така, добре дошла в студиото още един път. Благодаря. И моят първи въпрос към тебе ще бъде първо, от колко години живееш в Швейцария? В Швейцария живее вече 27 година. 27 години, да. Един съзнателен живот. Да. Ти си и преподавател. Да. Педагог в една много специфична така сфера на обучение. Да започнем от това, какво представлява твоята преподавателска работа? Да. Аз съм дефектолог. Занимавам се с деца, които имат някакви отклонения, някакви дефекти, но не са ненормално развити деца, просто по-трудно развиващи се деца. Повечето деца са деца на чужденци. И искат много голямо внимание, много психология е нужна за обучението на този вид интегрирани деца. Занимавам се най-вече с математика на децата между 4 и 7 клас и рисуване, изобразително изкуство, рисуване. Как съчетаваш тези два предмета? Едното е суха материя, математиката, другото е абсолютно творчество и фантазия. Да, точно това е най-интересното. Защото и дипломната ми работа беше точно въз основа на това как децата да могат да бъдат обучавани по по-интересен начин. Как децата да не да учат тая суха материя математика, суха материя литература, а да бъде нещо включено вътре, което да изобразява тяхното въображение, нещо интересно да се случва. И точно това ме кара в моите часове по математика да включвам много изобразително изкуство. Самата математика, даже решаването на задачите не става винаги върху тетрадката или върху черната дъска, а много пъти е изобразена на платно. Ние рисуваме, това? Рисуваме задачите върху платно. И, например, задавам някаква задача, която дете може да нарисува или да напише на платно, след това, да бъде с въображение в цветова гама, в форма. Просто много са начините на преподаване на математиката и математиката изведнъж става не суха материя, става доста интересна. Особено когато две деца започнат да пишат на платно или бяла хартия, която съм сложила на масата. И така започваме да работим
хем математика, хем рисуване, хем да включваме различни мотиви, детайли, които имат много повече връзка с геометрията, отколкото с сухата математика. И така трите предмета се преплитат и става нещо интересно, което пък предизвиква много интерес в децата. И за тях вече не е математика само. Думата математика може би плаши много голяма част от децата. Най-вече петокласниците при мене, като че ли имат по-голям респект от математиката. Но когато започна обучението по един по-интересен начин, включва много игра, вътре даже игри като шах, като някаква друга игра с числа. Просто има много възможности, по които може да бъде преподавана сухата материя, математика. Предполагам, че това е и привилегията да имаш тези две дарби. Едната е да си математик, другата да си художник, защото само един обикновен математик, без да е художник, трудно би могъл да приложи този подход на обучение. Явно в тази посока ти имаш двойно благословение. Благодаря. Какво е за тебе Бог и Неговото благословение? Бог, мога да кажа, това е всичко. Може би така казано от пръв поглед, но за мен лично е всичко. Което ми дава сила, което ми дава живот, което ми дава даже и да направя следващата крачка в моя живот, което връща моите мисли назад и което ми казва, че единствено Бог и само Бог е бил от началото на моето съзряване вече като човек, като дете, разбиращо. Просто Бог е бил през цялото време в моя живот. Ти си родена в християнско семейство. Да. Аз познавам твоите родители. И от дете си възпитавана в вяра в Бога. Да. Но достатъчно ли е само възпитанието или има нещо повече един човек да стане истински вярващ християнин? Възпитанието е много важна точка от живота на едно дете, на един човек, но това в никакъв случай не е всичко, особено за духовното израстване на един човек, на едно дете. Аз мога да кажа, че ако аз нямах личната среща с Бог, с Исус, не знам къде щях да бъда в този момент, защото света ми предлага също много врати и много възможности за изявяване. Но благодарение на личната ми среща с Исус, още като малко дете на 5,5-6 години, което просто постави основа на моя християнски живот. И оттам нататък, винаги, когато изпадам в някаква криза, в някакво питане, в някакъв въпрос, който се изпречва пред мене и казва: и все пак, има ли Бог в твоя живот? В интерес на истината съм достигала няколко пъти точно до тази дилема. Има ли Бог в моя личен живот? Мога да кажа да и амин. Защото връщайки се назад, винаги изпъква пред мене това, което Бог ми показа, когато бях на 5,5-6 години. Не е ли малка тази възрастова граница? Не. Ние винаги се питаме дали човек не трябва да влезе в пълнолетие и тогава да приеме Бог като част от своя живот. Ти казваш, че от 5 години и половина... Аз лично мисля, че много е късно, ако бъдеш вече по-зрял човек, но въпреки всичко Господ има за всеки човек определена възраст или винаги има начин да те привлече при себе си. При мене беше тогава. Преди малко каза вярата и дилемата. Да. Вярата фактически се явява нещо, което често пъти застава като ветропоказател на нашия живот, пълен с кръстопътища. Да. И преди известно време имахме една много възрастна, почти столетничка на гости в студиото. Да. И вечерта след предаването ни имахме малко богослужение в молитвения храм Света Троица, който е в района на Българска християнска телевизия.
Тя стана и сподели нещо, което Бог и говореше в момента. Каза, Бог ви е дал ключа. Значи, ние сме зрели хора, но и млади хора, нали? Когато слушаш един възрастен човек да говори, винаги се питаш, нали, дали всичко е наред. Но тя каза, ключа. Внимавайте да не изгубите ключа. Амин. После каза, че вярата е ключа. Че е в живота, може би в следващия период, тук става въпроса преди 2 години, в следващия период много хора ще бъдат изкушени да загубят ключа. Тоест, има ли Бог? Няма ли Бог? Говорим за християни. Преди малко ти каза, че има ли Бог в моя живот? Или няма Бог? Но става въпрос, че ключът е има ли Бог и няма ли Бог? Дали е възможно според тебе това да се случи в живота на един човек, който е преживял Христос? Да дойде до такава дилема и да каже, значи съм се заблуждавал. За съжаление, има такива моменти. Поне в моя живот, аз мога да кажа. И единствено, и само единствено благодаря на Бога за Неговата огромна любов, че точно когато поставих този въпрос преди няколко години пред Бога, даже само в мисълта си, Господи, всичко под мен е разклатено. Имам чувство, че съм изоставена. Просто не вярвам като че ли, че ти съществуваш за мен. Може би ти съществуваш, но някъде далече, но не и за мен. Точно в този момент, просто в тази секунда мога да кажа, Божията любов към мен беше толкова силна, че то огря като светлина, като слънце върху мен. И в тази силна светлина аз преживях нещо, което ме държи до ден днешен. Значи, молитвите на така на активно действащите християни трябва да бъдат за тези хора, които са около тях и се клатят във вярата си. Вярата да бъде укрепена по свръхестествен начин. Да. Защото едно е да имаш вътрешно убеждение, а друго е да имаш преживявания, които да подпират това вътрешно убеждение. Когато говорим за вярата в Бога и стигаме отново до твоето творчество. Аз съм бил в твоето ателие, даже наскоро заснимахме един филм, който е свързан с тебе и нашите зрители ще могат да го видят. Разбира се, тези, които говорят немски, ще могат да го разбират. Но там има много интересни сюжети, интересни съчетания, които те отличават от останалите творци. Каква част от твоето вдъхновение се дължи на вярата в Бога, когато рисуваш? Много голяма част. Интересно, че в мене рисуването започна още от 6 годишна възраст. Когато мога ли да кажа нещо тук? Когато майка ми ми рисуваше много, като малка. Харесваше ми каквото тя ми рисува, но един ден тя бързаше и ми нарисува някаква майка с дете, която на мен никак не ми хареса. И аз казах, това ми прилича повече на маймуна, отколкото на човек. И моята майка ми даде едно списание, жената днес и ми каза, ето, сега ти си наред. Ти рисувай, от тук гледай, рисувай сама и се учи. Това беше, може би, най-доброто, което майка ми направи. От този момент аз започнах да рисувам. Но по-интересното е другото, когато вече пораснах, когато научих техники, когато много неща ми бяха ясни как стават технически, но някак си не бяха оживяли в мене вътрешно. Аз си помолих, Господи, искам да усетя това, което не мога да го направя с ръка. Искам усета, искам да се докосна до невидимото. Това, което аз не мога да го видя, но го усещам. И точно там, като че ли беше разковничето или цветето, където поникна. Търсенето, докосването, Божието благословение, Божието изливане,
в мен да оживее и тогава да бъде пренесено върху платното. И точно там имам успех, мога да кажа за себе си като творец и удовлетворение, което усещам, когато аз нарисувам една картина, за мен е преди всичко, тя е свързана с молитва. Аз се моля на Бог, оставам да бъда водена от докосването към новото нещо, което Бог иска да даде. И това ново нещо за мен е важно да докосне човека, който ще посети моята изложба или ще види моите картини, просто да получи едно усещане, някакво благословение. Точно това търси и това е моята молитва. И ми е най-интересно, че когато дойдат хора, посетители на изложба, почти винаги чувам едни и същи неща. Много съм развълнувана от твоите картини. Не, че съм най-добрия художник, не мога да кажа, просто рисувам както всеки друг. Но те усещат точно това нещо. Те усещат спокойствието. Те усещат дори, че съм християнка, без мотивите ми да са християнски. Много пъти. Просто това спокойствие. Нещо има вътре, което им носи привличане. Значи аз по принцип вярвам, че във всяко едно творчество, което християнин създава, се усеща неговата близост с Бог и с него, с истинския творец на всичко видимо и невидимо. Има една сила, която на пръв поглед може да е невидима. Дори християнският творец да не може да я усети, но другите я усещат. И това е Божие помазание, което всъщност е част от Божията сила в живота на човека. Аз лично съм правил няколко доста сериозни филма, които не са били ясно насочени религиозно. Един от тях беше филма, два от филмите бяха за Христо Стоичков. И там той каза различно, съвсем различен е текста, съвсем различен е подхода. Може да не е съвършенният професионален холивудски подход, обаче Божията сила и помазание се чувства в творчеството. Така че аз бих насърчил всички творци, млади или възрастни, да не се стараят да достигнат висотата на определен творец, друг творец, който да имитират. Бог има за тях оригинални пътища, оригинални методи за изява. Така че бих ви насърчил, работете според това, което имате в сърцето си, разчитайки на Бог. И ще видите как вашето творчество ще бъде усетено от другите хора, ако мога така да кажа. Точно. Преживяно от другите хора. Така, изложби. Ти неколкократно спомена на моя изложба, Колко изложби си така представила в България, в Швейцария? Най-вече в Швейцария, Австрия, Франция имам, Италия имам участие. Ами за сега са 37 изложби. 37, да, много относително число. И сега вече подготвям пролетта 38-та изложба. И това е в период от 92-а година. Така, 92-а година. Да. Добре, как се чувстваш в Швейцария? 27 години в Швейцария. Българка. Какво може да каже една българка за Швейцария? Как се чувстваш там? Ами, не мога да скрия, чувствам се много добре. Приета съм от швейцарският народ, от приятели. Имам много приятели, много близки хора, които за мен и Швейцария за мен е втората моя страна, мога какви да кажа. Какви са швейцарците? Швейцарците по принцип са много близки до българите.
като народ. Те не са хора, които искат да се изявяват, така да имат някакво много високо мнение за себе си. Те са по-скромни хора, по-затворени хора от българите, не са толкова емоционални, но когато опознаят човека, те с много добро сърце за подпомагане, грижа за другия, особено към чужденеца, което е много силно. Но също не мога да кажа, че като съм отишла в Швейцария, аз съм забравила България, напротив. Аз се чувствам българка и ме е много хубаво винаги да си бъда, да си връщам България. Но също мога да кажа, че ми е много хубаво и да си живея там, където съм поставена в момента, в Швейцария. Каква църква посещаваш? Посещавам Евангелска 50-тна църква. В Берн. Да. Да. Няколко думи за тая църква. Много хубава църква, голяма, с много, мога да кажа, доста интелигенция в църквата и с много грижа за човека, който е до теб. Брат, сестра, независимо. Грижа, особено за чужденците, което на мене ми прави много силно и добро впечатление. Какво можем ние, българите, да научим от тях? Защото ние вървим малко по пътя на Запада, в което всеки казва моят дом, моя крепост и моето семейство и ми е достатъчно. Да. Ами, нещо като мото, може би искам да кажа, което е също и швейцарско мото, не изтъквай себе си, а и също и християнско, остави другите да те изтъкнат. И това важи, това живее. Когато човек изтъкне себе си, швейцарецът гледа малко с недоверие към определения човек. Когато обаче делата, които прави човек, изтъкнат това, което е той, тогава швейцарецът е с много отворено сърце към този човек и започва да му помага. Затова е много важно. И самите швейцарци са така. Те не са хора, които се изтъкват. Те обичат да правят неща, да бъдат добри, да служат на хората, да се усмихват понякога. Не винаги е точно така. Но това на мене много ми харесва и аз съм го приела. Не да посрещаш човека с нагрочено лице, да посрещаш с усмивка и с уважение към човека, който е срещу теб. Ами, аз те благодаря за хубавото време, което отдели за зрителите на Българска християнска телевизия. И бих искал да завършим с една кратка молитва за младите християнски творци в България. Да. Няколко думи на обращение към тях и една кратка молитва за тяхното творческо развитие в камерата, която е срещу теб. Да. Ами, мили млади творци, много е важно да бъдете това, което сте. И много е важно да пристъпвате напред с молитва и с увереност в това, което правите, че преди всичко източникът на доброто е Бог. Търси Божието благословение не само в себе си, в творчеството си. И показвай, носи духът на вярата на Бога в твоето творчество. Това мога да пожелая, защото това наистина ми е помогнало на мен като творец. И сега ще се помоля за вас, наистина, за младите творци, особено за младите творци. Господи Боже, благодаря ти от цялото си сърце за благословението, което имаш към България. Моля те, докосни сега в този момент всеки един нов и да не е нов творец, млад или на възраст, който твори нещо, което да бъде за радост, за насърчение, за благословение на народът ни. Благослови ръцете на всеки, който е творец, който работи в тази сфера и нека да носи духът на спасението навсякъде. Амин. Амин. Благодарим на Любов Желев за хубавите думи
за насърчението и молитвата. И тя се нуждае от вашите молитви също, в нейното творчество, в нейния живот. Така че, ако сте били докоснати от посланието, което тя сподели, представете пред Бога нея и нейното бъдеще и се молете. Ние тук от Българска християнска телевизия ви пожелаваме още по-близко стоене до най-великия Творец, който има компетенцията да разреши всеки един проблем и силата да промени човешкия живот към добро. Бъдете благословени!